Дойдох да си направя чай. Федерико, знам, че не трябва да се бъркам, но нямам избор. Виолета ми е кръщелница. Не разбирам какво е станало. Какво е станало? Слушай, не те познавам. Не знам що за човек си, но познавам добре Виолета. Тя е много специално момиче, което заслужава най-доброто, защото има добро сърце. Затова... Елара. Добре си помисли какво правиш. Няма да допусна да я нараниш. Ясно? Добре, ясно. Браво. Какво търсиш? Няко за чая. Аз ще ти направя чай. Искаш ли едно парче от хубавия ми кекс? Може да ти подслади душата и да те направи по-добър. Какво означава това? Много добре знаеш какво означава. Виолета ми е като кръщелница. като дъщеря. Познавам я от бебе. Много страда. Не й беше лесно. Цялата тази тъга можеше да я превърне в мрачен и затворен човек. Но не, изпълни я със светлина. Огрява всички хора около себе си. Истински фар? Да, фар. Говоря сериозно. Ако по някакъв начин я нараниш, ще си имаш работа с мен. Капито? Капито? Разбрах. Да не си пипнал моето момиче.